Много тежко. Много тежко. И аз им казвам, когато станеш истински християнин, не гледаш да спасиш себе си, а гледаш да спасиш тия, които са около тебе. А тая радост, която виждаш, че Бог изпълва някакъв съд с духа си. Видиш, че Бог спасява още души. Тогава тая радост е неописуема. Когато Бог работи на някакво място, цялото място всичко се тресе от присъствието на Бог. Леглата вътре и шкафчетата, там всичко е метално вътре. До толкова се тресяха, че аз през цялото време мислих, не за нищо друго мислих си отвънка как ще реагират тия, които са в коридора, дали отвънка се чува то шум на това тресение и всичко вътре. Все едно има земетресение. С вас някои опитности. Започнах частно да работя. Открих се една фирма и започнах да изчупвам коли, да го едисвам коли. И нашия град те се намират близко до границата. И целият град тогава пътуваха може би над 1000 коли трафиканти. И изработвах в какви ли не услуги в самия сервис. Кой за каквото идваше, най-вече идваха хора, тия трафиканти, да им се изготвят най-различни тайници и така нататък. Мен не ме интересува нали, кой какво носи, от мен се изискваше само да го направя този тайник и нищо повече. И не го имах за нещо незаконно, тъй като идваха по някой път и хора на властта. Докато един ден пак направих на един клиент един тайник и бяха го заловили с хероин на митницата. И за това, че е направен в моя сервис, аз попаднах в затвора. Попаднах първо тук в Хасково, в ареста, продължение на една година стоях в ареста. В това време, в което влезнах вътре в ареста, чак тогава започнах да осъзнавам какво всъщност съм направил като цяло. В продължение на една година в ареста, когато бях, времето тук запълвах и цяло в четене. Четене и то само на Библията и странична духовна литература. Молбата ми след 7 месеца постихме, 7 месеца постихме точно по 3 пъти в седмицата. Постихме и Бог даде отговор. Викнахме един ден управата, викат молбата ти дойде, одобрен се от София, ще почне да идва пастър тук. За мен беше важно да имам общение с някаква духовна личност, без значение какъв е, важното е да има духовна личност. Там вътре има църква, но тя е просто един храм, изписан с картини и нищо повече. И имаше си отец там, някой си беше, не знам кой. С него 2-3 пъти бях се помъчил да проведа някакъв духовен разговор, но не се получава, тъй като когато Святия Дух работи в теб вътре, много лесно можеш да разпознаеш един човек дали е отдаден на Бога или просто ходи за заплата. И слава на Бога, много се радвах и започна да идва брат Любо от Стара Загора, там от църквата с брат Иван. Идваха там на църквата отвън, оставаха насърчени от тия неща, защото вън е много лесно да видиш в църквата проявление, които Бог върши в църквите, но вътре в затвора да видиш проявление е много трудно. Там в една от килиите, където беше, имаше един човек тук отдолу от Черночене. Той беше мюсюлманин, беше извършил няколко убийства. Бяха му дали 12 години и дух на страх беше го обзел до толкова дълбоко, че той не можеше, дори през деня се трепереше. И човека прояви желание така дойде и каза: абе, виждам добри хора се събирате тук, може ли да дойда да участвам в вашите сбирки? И ние му казахме: винаги всеки един човек е добре дошъл. Ела, човечеца почна да идва. И вика: аз виждам, че Библията и Корана са почти едно и също. Но има някаква разлика, казва,
когато присъствам на вашите беседи тук, които вие ги водите, някак се чувствам много по-спокоен, като се тръгна от тук. И аз тогава му споделих, там където е Божия дух, там е мир и свобода, там е любов. И ние сме събрани в момента в името на живия Бог. Той е тук между нас, той не се нуждае от някаква каменна църква или от някаква сграда. Той каза, ако двама на земята се съберат в мене, аз съм там. Така му гледай се, ние тук сме събрани 4-5 човека. Така че той е тук. И аз съм просто един безполезен слуга, който извършва това, което е потребно пред Бога, нищо повече. Когато влезна тук в затвора, ти донеси мене вътре в затвора, не си ти то, което говориш, а аз съм то, което говоря чрез тебе. И когато всеки един човек осъзнае, че той е просто това магаре, което носи Исус по света да работи, защото Исус каза, това, което аз не можа да свърша, да го свършим ние. По този начин той каза, там, където аз не можа да разнеса благата вест, това го оставам на вас, вие да го свършите това нещо. Църквата ни вътре в затвора започна да се разраства и то с сила. И групата ни от целия затвор нарасна на 17-18 човека. Ние в нашата група имахме и убиец, едно момче от София. Момчето беше извършил убийство и така нататък, но без значение какво се извършил. Бог го привляка в нашата група, имахме педофил. Пак Бог го привляка в нашата група, имахме карамфил, за който ви говорих. Той също беше убиец. В нашата група имахме крадец, в нашата група имахме и наркоман, да, наркоман имахме един. Най-ревностни да бъдат спасени бяха точно убийците и педофилите. Той човек, който беше от черночения карамфил, се казваше човека, той повярва. Повярва силно и бяга в килията с един от началниците на Стразогорската гара. Бог ги изпълни с духа си. Двамата бяха кръстени в Святия Дух. По чуден начин Бог беше ми дал едно видение и за двамата. И точно тогава имаше гости. Брат Лило беше докарал едни гости от Канада ли беше, от Австралия ли беше. И точно сутринта, преди да дойдат гости, аз не знам, че има гости. Бог ми каза, тая сутрин ще ги изпълня с духа си. Казвам на брат Любо, към Бог ми разкри тая сутрин, че днеска ще ги изпълня с духа си. И той сподели с тия пастири, които бяха от чужбина. И като се помолихме, наистина Бог изля духа си. На момента, с сила, с радост. И една радост така, която Бог ти дава, която не може да опише с нещо земно, когато Бог ти даде. Когато ти даде Бог нещо, без значение какво ти е дал, а тази радост, която виждаш, че Бог изпълва някакъв съд с духа си. Видиш, че Бог спасява още души, тогава тази радост е неописуема. И той е брат, който видиш карамфил, точно преди Бог да го изпълни с духа, точно една седмица преди това идва и века, брат, дори през деня нямам спокойствие, много ме тормози, той е страх. И викам, ти вярваш ли, че Бог му те освободи? Той каза, да, вярвам. И викам, не те питам аз, Бог те пита, ти готов ли си? Той каза, готов съм. И започнахме да се молим. Както пише в Словото, когато Бог работи на някое място, цялото място всичко се тресе от присъствието на Бог. Леглата вътре и шкафчетата, там всичко е метално вътре. До толкова се тресяха, че аз през цялото време мислих, за нищо друго мислих си отвънка как ще реагират тия, които са в коридора, дали отвънка се чува то шум на това тресение и всичко вътре. Все едно има земетресение. И с такава сила вътре Бог беше изпълнил с нашата килия, тайничеста сила излезе от Кранфил. И той като почна да скача човека, ма една радост, вика, брат, вика, чувствам се, вика, се едно някой ми свали една турба цемент от мене. В този момент, по някой път, Бог работи по чуден начин. Бог ми даде чувствителност да усетя, че тайничеста сила е вътре в самото помещение. Не е напуснала това помещение. И аз започнах да се моля.
усетих само като, чувства като в учение, се едно на силен вятър и хора имаше отвън, на двора. Хората се разпискаха и се качвам горе на прозореца да видя там през решетките какво се е случило и гледам един човек паднал на земята и пяна му излиза от устата и целия са 30 човека. И аз се спаднах в такова положение към Господи, кажи ми какво става. И той ми даде словото, казва, нали, спомни си, когато излезне една нечиста сила от някой, тя обикаля през сухи, безводни места. Този човек, който вън ти го гледаш да се гърчи, той е безводна, суха земя, той не ме познава. И тая нечиста сила трябваше да влезне някъде. И аз казвам, милост покажи Господи, нали, над него. И той казва, стана ми много тогава мъчно, но Бог решава нещата, той казва, нали, има хора, които никога няма да ме познаят. Той е един от тях. Радвайте се сега, че твой брат се освободи. И викна ги хората отвънка, брат Карамфил с другите, и викам, вижте, викам, че с тези неща шега не бива. И ми е ставало много мъчно и Бог ми е давал пример точно това, като да даваме да изживее мъката, която той един вид изживява, когато една душа бъде заблудена и се върне в старите си пътеки. И както много пъти, примерно, бил съм от радост и искам, примерно, да легна така, един мир е дошъл в тебе и искам, примерно, да легна и така в мир да заспя. И Святия Дух ми е казвал, нали, остани още малко да пообщуваме с тебе. Много пъти Бог ме е допускал да плача, може би с часове съм плакал по 3-4 часа, когато ми е давал Святия Дух да усетя мъката, която той има, когато една душа се оттръпне и надява окалените дрехи, а той е дал нова дреха, нова премяна, както казва Словото. Когато започна с силата се разраства нашето служение, управата ме извикаха горе и ми предложиха една работа да стана кинаджия на затвора. Това е, може би, най-добрата работа, която може да се даде в затвора. Обаче, ако бях станал кинаджия на затвора, по чуден начин дявола щеше да успее да ме отстрани от тия хора, с които бяхме почнали да работим. А Бог казваше, нали, те са още духовни бебета. Те имат нужда от храната, която аз ти я давам, ти да им я даваш. В началото дойде една радост, че предлагат ми такава работа, за която там се искат сериозни рушвети и сериозни връзки, за да се назначим кинаджия в затвора. И аз отидах и отказвам, тъй като Бог ми даде мъдрост, защо ми предлагат тази работа. Отивам и отказвам. В продължение на месец и половина хората се чудиха как може и началника ме вика и Квили и управата, как може аз да отказвам такава работа. И аз им казах най-нормално, към ви не решавате тия неща, тия неща ги решават най-отгоре. И те казват, ние сме най-отгоре. Викам, ние най-отгоре е то, за което ви говоря в момента, той е най-отгоре, той взема решенията. И казват, нали, ти упорстваш, не искаш тук да се подчиняваш на властите един вид. Значи, от тук нататък ти ще видиш как се върти колялото и не знам кой тем подобни неща, но когато кованието ти е в Бога, ти знаеш, че си постъпил по най-правилния начин. И аз им казах с най-елементарни думи, че не знам дали аз, те знаят, нали, аз какво губя, знам какво печеля. Че печеля хора, които искат да чуят истински Божието Слово. Те бяха крайно учудени. За кого говориш? Тук гледа всеки да спаси себе си. И аз им казвам, когато станеш истински християнин, не гледаш да спасиш себе си, а гледаш да спасиш тия, които са около тебе. И когато ти им говориш тия думи, хората, които не познават Бог, за тях им е много чуждо, защото живеем в едно време, в което няма жертвеност на хората, за тия, които са хората, са станали студи. Кога ми е било най-трудно ли? Най-трудното ми беше, когато бях вътре, имаме проблеми с съпругата ми. Къде с работата, къде с семейството? Примерно някой път Бог ми дава да дам пример за семейството си, а в момента моето семейство там това място куца, това място не върви.
И моята съпруга, примерно, идвала е моменти, когато съм били в абсолютни дразги, но аз никога не съм си позволил някога да каже нещо лошо за нея. Винаги съм им казвал, имам златна съпруга, имам златна съпруга, имам златна съпруга. Вътре да устоиш на това нещо е много трудно. Просто рухваш и то за много кратко време. Това беше едно изпитание, наистина да позная Бог. Не такъв какъвто го познавах, а да го познае действително такъв какъвто е той и да му направи не такъв какъвто аз исках да бъда, а какъвто той искаше да бъда. Чак тогава човек разбира, че това нещо се е струвало. В началото всеки един се оплаква, тежко ми е, така е, иначе. Но когато научиш тия безценни уроци, които Бог те учи и то по болезнен начин, както казва той, ще изпитам не като сребро. Ще изпитам през горнилото на скръпта, както казва в Исаия. Когато виждаш неговите изпитания и минеш през неговите неща и когато се покажеш верен, чак тогава Бог ти дава една възможност да кажеш на тия, които са около тебе, че има наистина изходен път и че не е нужно да минеш през всички тия изпитания, за да стигнеш до това, което съм достигнал аз. За мен времето, ако Бог не беше му допуснал на това изпитание да влезна аз вътре в затвора, може би вече аз съм мъртъв.